Чиста страст. Добре дошли в Чиста страст. Аз съм Алън Чембърс и съм водещ на днешното предаване. Едно от най-ужасяващите престъпления днес е трафикът на хора. Новият термин за това е сексуално робство. То вилнее по целия свят, превръщайки в жертви стотици хиляди деца и младежи. Подхранвано до голяма степен от американските мъже, плячкосващи деца и подрастващи. Това престъпление е толкова ужасно, че повечето от нас предпочитат да вярват, че то не съществува. Това е ставало само през тъмните векове, казваме си ние. Но то се случва сега, точно в момент. Безброй деца и юноши са отвличани, изнасилвани и продавани в сексуално робство. На практика във всяка страна по земята, включително и Съединените щати. Те се появяват с десетки в моргите из градовете на страната ни всяка седмица, а онези, които оцелеят физически, се тълпят в психиатричните кабинети, защото са били умствено и емоционално съсипани от случилото се с тях. Днешната ни гостенка е призована да направи нещо по този въпрос. Тя се казва Линда Смит и е бивша конгресменка, която сега оглавява организация, наречена Shared Hope. Работещите в нея спасяват сексуални роби от улицата в много страни по света и ги реабилитират в обществото. Това е един мрачен и много опасен подземен свят. Другият вариант е да обърнем гръб и да се преструваме, че той не съществува. Линда Смит не може да обърне гръб. Ние също. Пригответе си лист и химикалка, защото в края на днешното ни предаване ще ви кажем как да се включите и вие. Исус казва: «Оставете децата да дойдат при мен и не им пречете, защото на такива като тях е Царството Небесно». Зад живописната райска картина на Ямайка във вътрешността на финансово процъфтяващите градове на Австралия, Сингапур и Южна Африка, бълбука една подмолна страна. От Холандия до Фиджи, до Доминиканската република и още много страни по света, жени и деца биват свободно продавани като стока. Ние сме Shared Hope International. Нашата цел е да спасяваме и възстановяваме жени и деца, изпаднали в криза. Разнообразните инициативи на Shared Hope носят възстановяване и надежда на жертвите на трафика на хора и международното робство. Работата ни с жертвите се разширява и включва проекта Насилник, който насочва вниманието към онези, които експлоатират и се облагодетелстват от условията на съвременното робство. Нашата дейност стои между жертвите и трафикантите, сводниците и експлоататорите им. Шейн работи в Южна Африка. Неговата история е типичната за експлоатацията от сексуален насилник. Идват при мен и ме питат: какво мога да им намеря? Аз отивам и им намирам онова, което те искат. Ако ми поискат малко момче, ще им го доставя. Преди месец имах три момчета, които работеха за мен. Най-голямото беше на 9. Когато изляза на лов, аз съм хищник. Търся ги навсякъде. През 98-ма, когато още бях член на Американския конгрес, чух за група малки момиченца в клетки. По телефона в офиса на конгреса ми казаха, че били хиляди. Не можех да повярвам, защото политиците преувеличават, както и много от международните групи за човешки права. Но не можех да спя. Затова казах на екипа си, че трябва да замина. Казах им: вземете ми бързо виза, заминавам за Индия. Отидох в Мумбай, Индия,
и видях момиченца, по-малки от внучката ми, която беше на 11 години по онова време, да бъдат продавани в клетки на мъже. По 20, 30, 40 на ден. Хора от целия свят, но предимно мъже от околните страни на Индия, идваха да работят в градовете и използваха момиченцата като нещо най-обикновено, като храна или вземане на душ. Едно от тях се казваше Генга. И през първите 48 часа, докато бях там, спорех с Бога, като казвах: но аз съм американска конгресменка, човек на бизнеса, председател на Комитета за американския дребен бизнес в Конгреса. Обичам те, Господи, но не е ли това призив за някой друг? После се върнах, за да се моля с няколко момичета. Когато влязох, при тях имаше човек от Teen Challenge, който спасяваше малки момченца. Майките им, на които той ме представи, често бяха по-възрастни или по-млади тинейджърки. Той им каза: тя е вярваща, тя е една от нас. Тези жени бяха предали живота си на Господа, но още бяха в робство, изплащайки робския си дълг. Те бяха между 12 и 17 годишни, бяха деца, но се наричаха жени. И той каза: тя е сестра. Те казаха: помоли се за нас. Те ми се възхищаваха, защото им бяха казали, че съм нещо като член на парламента или водач на страната. Затова ми се възхищаваха. Но какво можех да направя аз? Те миришеха толкова лошо. Тук в Америка миришем на доста чистичко. Спомних си словото в Яков. Бог ме връхлетя с всичките стихове, които бях научила през годините като дете, когато се разхождах из града и намирах нови църкви. Бях вярваща от 7 годишна, когато отдадох сърцето си на Господа, и всички библейски стихове, които знаех от неделното училище, изплуваха в ума ми и се спрях на Яков. Светият Дух не спираше да ми повтаря: мъртва ли е вярата ти? Казах: не, Господи, но ти не разбираш. Не мога да направя това. Била съм изнасилвана като малка многократно. Не беше лесно, защото не исках да влизам в тази картина и да бъда там, където нещата вонят. Не исках да усещам миризмата на случайни квартири. Бях далече от това. Бях член на Конгреса. Не ми се вписваше. Бог ме беше накарал да служа по толкова много начини. Не бях без служение. Но първото момиченце, което погледнах, разбрах, че трябва да я докосна и да се помоля за нея. Но когато я докоснах, както много често правите вие и ние, жените, въпреки че не бях плакала може би от 30 години, аз докоснах това момиченце и то се отпусна в мен. Може би беше на възрастта на малката ми внучка Хедър, която много обичам и е вече майка, а аз съм чудесна баба. Знаете ли, усещах сърцето и до моето и се молех за нея. До края на вечерта се помолих за още десетки момичета, които бяха отдали сърцето си на Господа и все още бяха в робство. В резултат на това, през следващите 48 часа основах първия дом за тези малки момиченца. Генга е едно от първите ми момичета. Днес тя работи за мен и за нашето партньорско служение Teen Challenge, което вече е разработи около 70 акра в Индия, където вложихме капитали за момиченцата като Генга. Сега тя прибира 13-14 годишните и е майката на дома. Омъжена е, красива е и Бог извърши пълен обрат в живота й. Но аз не исках да се впускам в това. И така онова, което даде начало да протегнем ръка на тези момиченца, не беше социална дейност за съветване или обучение. Възхищавам се на хората, които се занимават с това, но беше сърцето на Исус и Яков. Аз не исках да се наложи сърцето и душата ми да погледнат към Бога и да кажат: вярата ми беше празна, понеже не можах да докосна това момиченце, защото миришеше и ми напомнеше за моменти, които исках да забравя. Така се роди Shared Hope International. Инвестираме в домове, които помагат за възстановяването на жени и деца по света. Разработваме и служение към така наречената и отхвърлена от света проститутка. Най-напред и казваме чрез действията си: ти си Божие дете. Ти си скъпоценна и случилото се с теб не променя твоята същност. Променяме имената им. Никога не допускаме да бъдат наричани проститутки. Не можеш да окачествиш някого чрез това, което му се е случило, чрез престъплението, което е станало с него.
Ако им лепнете етикет, той прониква в сърцата им и променя същността им. Затова просто им казваме: ти си Божие дете, ти си прекрасна. Той те възприема като съвършена. Ние ще се отнасяме към теб с цялата надежда на света. Можеш да учиш в колеж, да се омъжиш. Бог не е променил отношението си към теб. Те тръгват на училище, женят се, завършват колеж. За 8 години онези жени вече са хората, които Бог издигна, за да служат на други жени и деца. И това е Shared Hope International. Това отнема много време, защото Бог издига от кълта тези прекрасни личности, а дяволът ги иска обратно. Те разбират по новия часовник, който им даваме, или нещо друго, когато отиват на работа на следващия ден, след спасяването им, че вече са достойни за нещо различно. Могат да отидат в новото си легло, новите си удобства, които са на тяхно разположение и са безопасни и знаят, че нещата са се променили. Но дяволът ще седне точно до тях и ще каже: не, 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 ти си проститутка. Така че те трябва да бъдат постоянно утвърждавани и да си казват истината. Казваме им да изговарят истината. Коя си ти? Аз съм Божие дете. Ти си под нозете ми, дяволе. Той отива в ада, а аз отивам в рая. Кое избираш? На него не му е приятно да чува това. Затова те учат само в организации, основани на вярата. Някои ще кажат: ти не си група, основана на вярата. Линда, ти работиш с дипломатически групи по целия свят. Аз работя на конференции по целия свят, преподавам, пиша закони за новите страни в партньорство с университета Джон Хопкинс срещу трафика на хора. В тази област не сме възприемани като християнска група. Обаче в Shared Hope никога не идва момиче, което да не е оставено в ръцете на някого, който да я научи коя е тя в Исус. Това правим. При едно момиченце минаха месеци в колебания, но всеки ден, когато се разколебаваше, беше подкрепена от едно от другите момичета като генга. Някои на следващия ден са доста наперени. Работят в завод за кожени изделия или в производство на бижута, или в обществена пекарна в Фиджи и се чувстват добре. Минават може би 4 месеца и изведнъж удрят на камък. Защото са различни. И Бог работи в дадена област на живота им различно. Стремим се към дългосрочно възстановяване и това значи да вървим с това момиче, докато служението й започне да се осъществява. Ние я учим, че тя е служител днес. Здравейте, аз съм Дейвид Кайл Фостър, продуцент на Чиста страст. Радвам се, че гледате предаването ни. Надявам се да намерите известна помощ за себе си или да се подготвите да служите на сексуално обременените, объркани и наранени хора. Радвам се, че проявявате загриженост. Живеем в последиците от нещо, което може да се нарече катастрофална сексуална революция, започнала от моето поколение преди 40 години. Най-напред бих искал да кажа колко много съжалявам за това, че съм част от това поколение, родило порочната каша, която виждаме днес. Мислехме, че сме много готини и с напредничево мислене, но бяхме само едни егоцентрични идиоти. Бяхме млади, бунтовни и невероятно глупави. Мислехме си, че разбираме повече от Бога, че сме по-мъдри и по-напредничеви в мисленето си. Твърдейки, че сме умни, станахме глупаци и създадохме един чудовищен свят на необуздана неморалност. Моля ви, простете ни и обърнете внимание на поуките, на които Бог ни учи по нашия път обратно към Него. Най-добрият начин да се обясни системата е като вземете първо културата. Ние знаем, аз знам и светът знае къде има трафик на хора. Знаем бедните страни или онези, които обезценяват жените, или религията, която обезценява жените. Там отиват трафикантите или хората, които искат да използват момичетата. В света има група от хора, дори тук, в Америка, които се включват онлайн и набират момичета онлайн. Или изпращат хора там и намират уязвими момичета. В Индия следва процес, при който се преместват на така нареченото мястото на подготовка. Всъщност се нарича място за обучение, където ги подготвят за клиентите. Това е брутално и ужасно, не искам да го описвам. Не можем да си представим мъченията, през които минават тези момиченца. Генга е била в някакво тъмно място една година, без да може да излиза.
Така че те минават през това, докато не станат отстъпчиви. След това ги пласират на някого, който буквално ги купува. И след това ги продава на мъже. Мъжете обикновено не са запознати с това. На тях им се казва, че жените сами искат да бъдат такива. Но знаем, че при повечето жени, както и при повечето мъже, сексуалността е свързана много повече с ума. Трябва да пренебрегнете същността на една жена, за да повярвате, че тя е проститутка. Тя би предпочела да е всичко друго, но не и това, защото Бог е сложил вътре в нас огромната нужда да бъдем ценени, обичани, защитавани и обгрижвани. Божият прекрасен, чудесен замисъл за мъжете и жените е възхитителен. Тя не иска да бъде проститутка, но е била продавана като такава на мъжете, както е било и с генга. Те са идвали при нея по 20, 30, 40 на ден, в зависимост дали денят е работен или почивен. Тя е била длъжна да ги обслужва както поискат. Казвали и, че тя дължи тези пари. В повечето части на света съществува система на поробване с дългове. Малкото момиченце често идвало от някъде, където се очаквало да изплаща родителски или семейен дълг, т.е. ти трябва да изплатиш дълга, за да се освободиш от робство. Всъщност тя вярва на лъжа, мислейки си, че е длъжна да го прави. Има и истина. Що ми казва, ти си проститутка, в ума си тя губи цялата си ценност. Единственото място, където открива ценност, е да изработва доход, щастие за други хора, определена сума пари. Освен това не иска да бъде изтезавана. Стандартът ти е бил изместен. И така, откриваме чрез някоя евангелизаторска група, занимаваща се с наркомани, проститутки или бездомни хора. Защото в повечето райони на света те не се определят като жертви на трафик или жертва на проституция. Повечето култури са решили, проституцията е за лошите жени, които съблазняват мъжете. Ето защо тя трябва да бъде избавена от това и да се премести на ново място. В Индия има 72 акра на едно изолирано място. В него има много неща. Има работилница за кожи, плодни дървета, манго, собствено водоснабдяване и електрозахранване, така че никой не може да го изключи. В тази среда тя живее в един от най-прекрасните домове в Индия. Учите коя е? И заедно с това повишава образованието си, защото взема изпитите със свидетелство и я изпитваме според индийските стандарти. После може да отиде в колеж и вече е излязла от положението на проститутка и се е превърнала в жена, която има степен на образование и е способна да се грижи сама за себе си. Това е процесът. В хода на това знаем, че когато градите живота си, ви трябва цел за деня. Трябва да имате нещо хубаво за този ден. Трябва да послужите на други хора и да произведете нещо за дома, защото ние не сме определени да бъдем консуматори. Бог казва да даваме и в резултат на даването ще бъдем благословени. Съвсем просто е. Има цел за деня в това да станеш и да избереш Village of Hope. Работилницата за кожи, изработването на бижута, дизайн, висшето образование. Ако се справят добре с това, тогава получават по-нататъчно образование. Също така служат и на други хора. Те са част от общността. Трябва да служа на някого всеки ден. Нужно ми е да служа на някого всеки ден, за да може Бог да ме благослови. И така, те се научават да дават и това е тяхното възстановяване. Всяка култура е различна, но така работи принципът. Всички възстановяващи проекти на Shared Hope International са частни. Те се изпълняват от обикновени хора като вас и мен, които дават жертвоготовно. Това са няколко семейни фондации, които Бог е благословил семействата. Държим ги по този начин, понеже искаме да сме сигурни, че възстановяването им не е ограничавано във времето. Искаме да сме сигурни, че те знаят кои са, че няма да загубят вярата за това, което са в Бога. Затова всичко в Shared Hope е частно. Проучванията на пазарите за трафик, престъпните групи, които продават тези момичета. Всичко това накрая може да получи партньорство от правителствата, в това число и на щатите. Защото много ни бива в това, имаме много добри постижения. Довели сме до много арести и сме събрали много информация, която може да бъде давана на правителствата. Щом се изцелят, нашите момичета ни разказват много неща, които в последствие можем да предадем на ЦРУ, ФБР, Интерпол. Момичетата дават показания, защото след тези няколко месеца се чувстват достатъчно защитени. Ние сме в Азия, Африка, Холандия,
Северна и Южна Америка, Карибите, Ямайка, Доминиканската република, Непал и на още няколко места. Здравейте, аз съм Дейвид Кайл Фостер. Благодаря ви, че ни слушате днес. Искрено желая да видя вас и вашите близки свободни от сексуално робство. Желая да бъдете подготвени да помогнете и на други да намерят същата свобода в Христос. Ние сме едно малко служение с големи мечти. И макар още да нямаме служение, с което да направим обратна връзка с онези от вас, които искат практична помощ след края на това предаване, познаваме достатъчно служения из цялата страна и по света, които разполагат с такива средства. Ако ни посетите на purepassion.us, ще откриете раздел с препоръчени служения, както и препратки към много други уебсайтове. Ще намерите и списък с препоръчени книги, статии и интервюта. Там има и раздел с въпроси и отговори, които можете спокойно да прочетете. Има и раздел с аудиофайлове. Моля, посетете ни на purepassion.us и открийте най-различни варианти за помощ. Shared Hope International работи с групи по целия свят. Много от деноминациите, като Асамблеи на Бога и Баптистка лига, са започнали своите усилия в помощ на жертвите от трафика на хора. Ако искате да знаете какво да направите директно, за да помогнете на жертва на трафик или да научите повече за трафика на хора, посетете sharedhope.org. sharedhope.org. А ОРГ означава организацията. Оттам можете да научите повече. Ако сте един от нас, на които ни трябваше малко време да свикнем с компютъра, просто позвънете на 001-866-437-5433 и когато се свържете от другата страна на линията, вероятно ще има човек, възстановен от живота тук, в Америка. Не от трафика на хора, а от системата. Ние изграждаме живота на жени също и тук, в Америка. Когато се свържете с Shared Hope, ще чуете човек, чийто живот е бил променен от Shared Hope, който иска да ви изслуша. Той знае какво представлява служението и ще ви обясни на практика как може да ви се помогне. Разработили сме програми, които подават ръка на малки момченца. Това е друга проблемна област, която развиваме. Трафикът на малки момченца нараства, което е много тъжно. Все повече малки момченца биват малтретирани. Аз имам трима внуци и три внучки. Докато слушах свидетелството на тези момченца, понеже аз не вземам интервюта от момчета, често интервюирам момичетата или млади жени, но не смятам, че е уместно малкото момче да гледа тази баба и да обяснява какво му се е случило. Така че интервюто трябва да е на мъж с мъж. И докато слушах свидетелствата, аз се разплаках. Гледах как тези малки момченца говорят за ограбената си невинност и мъжественост. Можех да мисля само, че те се нуждаят от също толкова помощ. Затова работим с групи и се разрастваме. И първата група момченца, която събрахме, я настанихме в частно училище. То приличаше повече на военно училище. Те градяха живота си, а сега градят живот и за други. Все още се опитваме да намерим решение. Ако ви наричат проститутка, ако малко момченце е изнасилено, ако момиче е изнасилено, те са много ощетени и наранени, но и за двамата има един и същи отговор. Ти си създаден от Бога и живота ти е осигурен от Исус. Той те обича много. Бог владее всичко и може да издигне чрез теб едно служение, използвайки онова, което ти се е случило. И това е факт. Това ги учим и в това вярваме, защото е истина, а тя е написана многократно в Стария и Новия Завет. И това е истината. Смята се, че 4 милиона жени и деца биват пренасяни чрез трафик през международните граници и задържани в плен всяка година. Някои биват отвличани, други наемани с надеждата да създадат по-добър живот за себе си. През 2000-та година, когато бяха Олимпийските игри, ми казаха, че мога да работя в кухнята на ресторант и че парите са добри. Кога открихте, че сте били продадена да проституирате? Момичето, което беше с мен, също дойде за работа, но тя беше посетила вече много държави.
Повечето са физически малтретирани, изнасилвани и изтезавани. Всички са измамени, било то малко дете от Непал или образована жена в Източна Европа. Хванати в капана на робството без средства да си тръгнат, карат ги да вярват, че нямат друг изход. Той ме биеше много и каза, че ще ме убие. Заплаши ме. Но целта на Shared Hope е да спасява жени като Мери. Партньорство с местни лидери във всяка страна и щедри дарения на хора като вас, ние възстановяваме един по един човешки живот. Тук е Кейптаун, Южна Африка. Едно от многото места, където хиляди млади момичета биват закарвани на сила в сексуално робство. В течение на 3 години Антея е била едно от тях. Бях станала развалина. Колкото да знаех, че съм жива. Понякога мъжете ме биеха, понякога ме изхвърляха от колата. Болеше ме, но не можех да плача. И си причинявах отново болка, за да знам, че съм жива. Постоянно си мислех, аз не съм като другите. Аз съм особен човек. Никой никога няма да ме разбере. Така би трябвало да съм устроена. Определена съм да бъда с Сатана. Думът на надеждата на Shared Hope International се ръководи от Teen Challenge Western Cape. Общност, грижеща се за нуждите от сигурност и от развитие на жертвите от травми. Домовете на надеждата към момента функционират в 7 страни. Предвиждаме да отворим и още, когато развием международните връзки, необходими за борбата с робството. Една жертва на тежко престъпление се нуждае от нещо повече от обикновен подслон. Тя се нуждае от дом, от общност. Целта на всеки дом на надеждата е една напълно интегрирана общност, в която малтретираните жени и младежи се научават на занаят, получават необходимото съветване и научават, че са ценни като хора, създадени по Божия образ. Както видяхте, Shared Hope International е организация на самата фронтова линия на битката за душите на децата. Моля се, вие да им помогнете. Ние от чиста страст го правим. Ако желаете да им помогнете, свържете се с тях чрез нашия уебсайт purepassion.us или директно чрез техният уебсайт sharedhope.org. Ще видите тези адреси отново след надписите в края на предаването ни. Ако сте били жертва на престъплението на сексуален трафик или знаете за извършването на такъв около вас, съобщете чрез уебсайта на Shared Hope и вижте обръщането на нещата за тези, които са жертва на това ужасно престъпление. Отче, моля те да съсипеш делата на дявола. Изпрати небесните си воинства да съборят демоничните крепости, които вливат сили на тази индустрия за сексуално робство. Разруши силата на лукавия в името на Исус. Амин. Аз съм Алан Чембърс за Чиста страст и нека Бог ви благослови.